Господин Злиев, коментара ви за мача. Първо, поредна загуба за Поморие. И така се получи поредна загуба. Бяхме излязли с желание да постигнем нещо повече в този мач, но така се получи. Така се получи просто. Не знаем, ние не можем да си дадем отговор на това нещо, което са. Уж тренираме добре през седмицата и нещата не се получават. Въпреки, че влязахме малко разколебани, отбелязахме гол, но в последствие пак наши глупови грешки доведоха до резултата да се обърне в тяхна полза и след това вече нещата отиваха, можеха много голове да допуснем още. Какво причина Поморие да задържи аванса, който рано взехте? Не знам, и други мачове така са е получавало, и с Локомотив София тук, и с Пирин там. Веднага след това, не знам, губим концентрация или какво се получава. И не знам, в момента не може да дам някакъв по-адекватен отговор от това нещо. Втората част, поне играта в защита, сякаш малко се подобри, нямаше чак толкова. Малко се подобри нашата игра, може би и те момчета на Ловеч намалиха малко така оборотите. Може би и това да се оказа влияние. Ще успее ли Поморие да се вдигне така поне за последния матч, именно срещу Черноморец, бе една от двете победи, които до тук записах? Да, ще се помъчим всичко да възможно да направим. Дано този матч поне да го спечелим, за да имаме някакви дори минимални шансове за спасение да се. Мерси.